Това е Мерцедес Пулман 600 Ландолен, автомобил от най-висок клас с 6 литров бензинов двигател, механичен инжекцион. Интересното за този автомобил е, че е голяма рядкост. В България е един и единствен, дори в музея на Мерцедес няма такъв автомобил. Напълно е изправен в движение, с всички оригинални части по него. 1967 година е произведен. Това е ЗИЛ-115, флагмана на студената война, както се казва, произвеждане в Съветския съюз, максимална скорост 185 км в час. В него са се возили Юрий Гагарин, Фидел Кастро и други гости. Presentar a Marieta. A mí me gusta que baile Marieta. Ese ritmo sí está rezado. A mí me gusta que baile Marieta. ¿A quién no le gusta bailar con Marieta? A mí me gusta que baile Marieta. Yo tengo una mala maña, ay Dios, que a mí misma me da pena. Ay Dios. Yo tengo una mala maña, ay Dios, que a mí misma me da pena. Ay Dios. Que yo